Здравейте! Здравейте в първия ден на октомври, този чудно хубав пъстър есенен месец. Оказва се, че денят е посветен на много общности. 1 октомври е световен ден на музиката, на поезията, на архитектите, на възрастните хора, на вегетарианците. И още световен ден на кафето. Нещо, без което да си призная не мога. Дано денят до тук за вас да е бил хубав. Ние ви предлагаме един интересен късен следобед. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в следващия час. Как и къде е най-добре да се хранят учениците? В стола или с храна в кутия от къщи? При какви мерки за безопасност се провеждат сватбаните празненства? Подводен храм в залива на Приморско. Това, разбира се, са само част от темите и местата, на които ще ви заведем днес. На които ще отидем заедно. Да видим картата на България и точките, до които ще стигне дългата ръка на БНТ. Ето ги, не са малко. А нашите репортери са на линия. Ще се включват от Варна, Търново, Пловдив, Русе. Здравейте! Усмивка! Здравей, Мариана! Добре. Започваме след секунда от Русе. Все повече хора се движат с колело, включително и аз, поне докато е топло времето. Затова и все по-важен става въпросът с инфраструктурата за велосипеди. От няколко години в Русе има велоалеи, но много от тях са неефективни, а на места опасни и за колоездачите, и за уличното движение изобщо. Какви са проблемите и какво трябва да се направи, за да бъдат решени? Роман Сушков предава на живо сега. Здравей, Романе! Здравейте, привет от едно от най-романтичните места в град Русе. Това е пространството пред речна гара. Отварям само една скоба за тези, които не знаят. Тук, в това пространство, през 1966 година е сниман митологичния игрален филм «Понеделник сутрин», който е забранен от тогавашната власт за цели 31 години, а пък дебютът му е 1988 година. Затваряме, връщаме се на темата за велоалеите. Аз съм върху една такава велоалея. Какви са проблемите? Те са много. Става дума за конфликтни точки, става дума за несъобразени неща, става дума за недомислени и ненаправени като хората неща. А сега отсреща виждате нашия събеседник Ростислав Кандиларов от Вело Русе. Той пристига. Здравейте, господин Кандиларов. Лекичко. Защо слизате в крайна сметка? Нека да обясним. От велосипеда. Що не си карате по алеята? Ами не знам дали камерата успя добре да представя, но тук има порядъка на 10 см разлика между нивата на това, което би трябвало да е велоалеята и велосипедната пътека. Един опитен велосипедист, особено тук, когато е наклон, подъгъл, представете си, ако е и мокро, ще бъде изключително неприятно за него, но той ще се справи, но ако не е опитен велосипедист, това е едно перфектно място за голям, сериозен инцидент. Нека да кажем, че това е само едно от малките препятствия. Кои са основните забележки? Вие вече 4-5 години от Велорусе се опитвате да поправите тези недостатъци. Ами, те са, за съжаление, са много, но подобна ситуация има на много места в града. Там, където се изпълнява велосипедна алея в кръстовище и това по-ниското ниво трябва да се качи на нивото на тротуара. Обикновено липсва правилното скосяване и причина за инциденти. Има и много други места, които имат дупки, шахти на някои места, които се падат върху велоалея, които са необезопасени. От общината трябва да кажем, че реагираха и такива места се опитаха да ги оправят. Ние показахме една шахта, която беше опасна. Но има една карта, която вие направихте с опасни, много опасни и смъртоносно опасни места. Не можем да покажем всички тези точки, но наистина има опасни за велосипедистите места. Например, преминаване през големи кръстовища. Така е. За съжаление, в България сме доста назад в тази инфраструктура. На други места в Западна Европа абсолютно същите кръстовища и като натоварване, и като размери успяват да бъдат прокарани по различен начин, така че да е безопасно за хората.
надявам се един момент да може да се поправят тези места, но сами... Ето с каква с какъв административен проблем се сблъскахме днес. Лично аз разговарях с заместник кмета по устройството, госпожа Магдалина Илиева, която обясни за това пространство, което беше открито, нека да кажем за тези, които не знаят, улица Славянска и при Дунавски булевард, то беше открито миналата година след един мащабен ремонт. Има проект, този проект има устойчивост 5 години. Тоест, тук 5 години нищо не може основно да се поправя. Да, но това нещо би трябвало, не знам кой инженер и как го е приел, по какъв е бил надзора, кой въобще е изпълнил това нещо, не може 10 см да са нормално. Ако забележите на останалите части от същото това кръстовище, нивелацията е съвсем различна. Това е просто много сега, странно. Ние работим тук наблизо, искам да ви призная нещо. Вижте, през цялото време няма нито един велосипедист. Истината е, че тези велоалеи, поне тук, се използват изключително малко. Защо? Ами, тук има един глуп философски въпрос за яйцето и кокошката. Кое е първо, яйцето или кокошката? Велоалея, трябва ли да има инфраструктура, за да има хора на велосипед или обратното, трябва велосипедисти да има, които да падат, да се убиват и съответно за тях да се правят велосипедни алеи. По принцип, в нормалните държави ситуацията е различна. Има план за градска мобилност, който определя какъв процент от хората е желателно да се придвижват с велосипед и се стремят общинските власти и националните на места да направят това възможно чрез инфраструктура. Така че ние в момента, вижте, времето не е много приятно. Кея не е довършен, прехода от тук към самия кей, затова няма и велосипедистите, просто къде да отидат. Като отидат и там, ще трябва да пресекат жп линията по недовършена велоалея. Така в нищото свършва тази велоалея. Ние ще продължим да следим ситуацията с велоалеите. Надяваме се, че общината поне козметично ще оправи някои от тези недомислици. Благодаря ви и за това пряко включване от Русе. По въпроса за това, кое е първо, кокошката или яйцето, що се отнася до велоалеите и велосипедистите, струва ми се, че кокошката е първа и че струва ми се, че общините в големите градове наистина би трябвало да осигурят добра инфраструктура, за да може повече граждани да използват велосипеда за придвижване. А за всички вас, които сте скептични и които казвате шофьори, пречите ни велосипедистите, пешеходци, пречите ни и вие, когато се движите по тротуара, ще ви кажа, че движението ще бъде много по-облегчено, ако повече хора използват велосипеда за придвижване. Освен това, най-важният позитив е, че въздухът ще бъде много чист. И всяка прогресивна, съвременна градска управа би трябвало да си даде сметка за това и да си постави в приоритетите наистина изграждането на адекватна инфраструктура. А иначе по улиците шофьорите не ни зачитат изобщо за обекти и участници в движението. Като се качим на тротуарите, съжалявам, че го правим, но се налага понякога, тогава пък пешеходците не ни забелязват изобщо. Но по темата има много да се говори и ние ще продължим, разбира се, с това как стоят нещата в София в някои от следващите дни. А сега към Пловдив. Няма опасност студенти в града, приети да живеят в общежития, да останат на улицата. Така твърдят от Националното представителство на студентските съвети. БНТ показа, че един от блоковете е затворен за ремонт. Оказва се, че финансирането е осигурено, но няма как този ремонт да започне. Затова вероятно и е възможно сградата да бъде отворена отново и настаняването на студенти да се възобнови. 7 милиона лева са предвидени за ремонт на сградите Чайка 2 и Марица 3. Втората вече е затворена. Нямахме дата на затваряне на общежитията и това искам да ви кажа, че реално погледното нямаше да пращаме студенти. Ние щяхме да търсим много по-рано решението на тия проблеми. И в един момент студенти се обаждат и казват, блока е затворен. В този момент все още има свободни стаи в съседната сграда и ги пренасочват там. Места за второ класиране обаче почти не са останали. Те не са един-двама, те са много колеги, които са принудени не само да ядат на квартира, а да пътуват от много дълго разстояние, само и само да ядат на лекции. Сега в последния момент дори квартири не се намерят. И буквално хората искат да спят по палатки. Останалите корпуси не са в по-добро състояние, но за сега са единствен вариант. При първото ми влизане в стаята бях като, нали, уау, това не е много добра стая. След което влязоха две момичета и бях като, уау, ти имаш много хубава стая, голяма е, нали, това ти новата. И аз бях като, трябва да съм по-ласкан, че съм в такава стая, ли? Добре. Аз дори нямам туалетна чиния. За трима човека е много тясно. Стаите не са големи. Мизерно е, хлебарки. Наистина имам много стаи, които са в пократително състояние. Има муха по стените. Ужасно е.
От националното представителство на студентските съвети са категорични, че ремонтите могат да започнат до година, а до края на декември трябва да се проведат единствено обществените поръчки, за да се усвоят държавните средства. За това преговарят с Университета по хранителни технологии, който стопанисва блок Марица 3, да го отворят за ползване. При положение, че няма да има ремонтни дейности, не виждаме смисъл този блок да стои празен. Именно заради това под условие, включително висшето училище може да направи следното нещо, под условие да уведоми студентите, че докато започнат ремонтни дейности, те спокойно могат да бъдат в този блок. И така наречената настанителна заповед да им бъде до края на месец март, април или май или до края на учебната година. Мисля да се обърнем и към общината. На края на града при английската гимназия също има едно общежитие, което беше занемарено. Димитър Благоев се казва, евентуално да се постигне някакъв консенсус, където да се направи там частичен ремонт. В момента търсим само леговала база. Ние трябва да приберем студенти някъде, защото имаме страшно много студенти поради пандемията на улицата. Темата ще се обсъжда на среща на градската комисия за общежитията. В Велико Търново два поредни дни събират опасни отпадъци. Инициативата вече е традиция. От 6 години се провежда по няколко пъти годишно при това. Има мобилни пунктове, в които хората предават лекарства с изтекъл срок на годност, химически препарати и старо електрическо оборудване. Как точно трябва да събираме и изхвърляме опасните отпадъци в ежедневието си? Сега ще ни каже Мирела Дончева. Мирела, здравей! Здравейте! Намираме се в един от най-големите квартали на Велико Търново, квартал Бузлуджа, където днес беше поставен мобилния пункт, който сега ще ви покажа. Аз трябваше тук при нас да има експерт от общината, но ще се опитам сама да ви обясня за какво става въпрос. Накратко, както и ти каза Мариана, кампанията се провежда най-малко по два пъти в годината, а идеята е да бъдат тук, да бъдат поставени за рециклиране опасните отпадъци в нашето ежедневие, в бита ни. Най-често това са лекарства с изтекал срок на годност, жвачни термометри, флуоресцентни лампи, материали от строителството, като например буи, лакове, които няма как да бъдат изхвърлени при общия отпадък, който сме свикнали да изхвърляме в контейнерите за разделно събиране. Когато мобилният пункт пристигне на място, хората поставят на този кантар, който е тук в това бушче, в което се приемат опасните отпадъци, претеглят се, а след това биват разпределени по вид в тези контейнери. След като бъдат събрани тези опасни отпадъци от домакинствата, се извозват до площадка за дейности с опасни отпадъци, които и биват обработени, за да така да се избегнат нежелани химически реакции. Обработката включва операции по третиране, физико-химично третиране и обезвреждане. Кампанията продължава и утре, като мобилният пункт ще бъде разположен в още един от големите великотърновски квартали, където освен този бус за опасни отпадъци ще бъде доставен и контейнер, в който пък ще бъдат събирани стари електроуреди. Мирела, какви са твоите впечатления относно активността на хората от Велико Търново, доколко те са запознати с това, че е добре, желателно и препоръчително да изхвърлят опасните отпадъци в такива пунктове? Дали има хора тази година, дали идват и изхвърлят наистина стари лекарства? Защото това в България от сравнително скоро време стана така популярно. И доколко хората го възприемат? Все пак по-лесно е да си хвърлиш блистера с някакво лекарство в кофата. Оказва се, че жителите на Велико Търново доста активно се включват в тази кампания и то при всяко пристигане на мобилният пункт тук. Разбира се, данните ще бъдат обобщени след утрешния ден, когато е и финала на кампанията за така началото на есенния сезон, но днес, примерно, в квартал Бузлуджа са събрани близо 200 кг опасен отпадък, които ще бъдат извозени до специализираната площадка, по-късно и обезвредени.
Чудесно, това звучи добре. Означава, че имаме така активни граждани, отговорни граждани. Справи се чудесно с това да ни представиш тази кампания. Жалко наистина, че човек от община Велико Търново не дойде, макар че за нас и зрителите едва ли е за съжаление. Те са ти длъжници. Благодаря ти за това пряко включване. Темата за здравословното хранене на децата ни в училище се превърна в кауза на предаването България в 60 минути. Дали и в по-малките населени места децата не се хранят по-здравословно? Може би е така, защото има по-малко лавки, така наречените лавки, от които те да си купуват храни буклуци. Така децата или си носят храна от дома, или им доставят храна в училище. В Пловдивското село Белащица всеки ден в училището се доставя топла храна по желание на родителите. Учителите си купуват същата храна и обядват заедно с класа си. Галена Паскова ни води на един такъв обяд. Намираме се в стаята на петия клас в училище Пенчо Славейков, в основно училище Пенчо Славейков в Пловдивското село Белащица, село, което се намира на територията на община Родопи. Каква храна се предоставя тук на децата? Тема, която, разбира се, разработваме в последните месеци и е много актуална. Дали децата си носят храна от вкъщи, дали се осигуряват тук и въобще спазва ли се здравословното хранене? Това ще разберем сега. Обяда започва, храната започва да се раздава на децата и към директора на учебното заведение. Здравейте, моля да се здравейте. Представите и кажете всъщност при вас децата успяват ли да се хранят здравословно? Здравейте, казвам се Цветан Кацаров. Имам честта да съм директор на това хубаво училище Пенчо Славейков в село Белащица. Успяват да се хранят здравословно. Ще кажа защо. Заедно работим на тази тема с родителите. Те държат на здравословното хранене, както и ние от педагогическия колектив тук. И заедно, пак казвам заедно, успяхме да постигнем така доста добро ниво на здравословно хранене. Как се осъществява то? Виждам, че храна се раздава. Това вид кетеринг ли е за децата? Това е кетеринг, иницииран от настоятелството на училището. Както виждате, индивидуално опаковани порции, първо, второ и трето. Първо, второ и трето. Това е младата дама, която днес явно е отговорника и раздава храната. Как се казваш и какво всъщност днес ще я хапвате? Казвам се Диана Паскалева и днес ще хапваме супа топчета, рло Стефани и праскова. Добре, продължаваш да раздаваш и сядате да ядете. Ние продължаваме разговор с директора. Виждаме разнообразна храна. Успявате ли обаче да направите така, че децата да нямат изкушения? И може би по-малкото населено място по-добре ли е за децата откъм здравословно хранене? По-малкото населено място е по-добро за децата от здравословно хранене. На първо място, защото няма толкова много изкушения, колкото в големите пловдивски училища. Добре, нека да се насочим и към преподавателя съответно на класа. Моля и вие да се представите. Това е ежедневна гледка ли е, така да го наречем? Да, Мария Назарова съм и съм техният преподавател след обедните часове, тогава когато подготвяме уроци, но първо се храним. Преди да седнете да се храните, предполагам се спазват всички необходими условия в коронавирус. Какво предприемате? Всичките условия, които ни поставя епидемията, те са свързани с това децата да се погрижат за дезинфекцията на своите местенца, където ще ползват храната, самите те да положат усилия за своята подготовка. Виждам, че децата явно ми харесат да са телевизионни звезди и забравиха въобще. Ма моля ви се, хапвайте, уважаеми деца. Скъпа моя, как се казваш ти? Сияна Георгиева. Сияна, отваряй и аз сигурно имате за около 40 минутки. Моля, отвори си храната, да ти е сладко. Кажи ми, всеки ден ли ви доставят храна? Харесва ли ти това, което ти дават? Ами на мен ми харесва и всичко си изяждам, защото готвят много добре. Това е добра похвала. Кажи ми обаче какво би предпочела? Дали храната, която тук ти доставят, или ако имаш възможност да си носиш храна от вкъщи? Тоест, приготвена от мама. Бих предпочела тук да хапвам, защото е топла храната и мога да си хапвам на спокойствие, а не да ям сандвичи. Добре, желая приятен обяд. Сега това, за което говорихме, господин директоре, къде сте? Само да ви попитам още нещо. Някои от децата, които не остават на занимаване, предполагам, имат възможността да се носят и така приготвена храна от техните родители, което също е добре?
Да, разбира се. Това, което държим, да бъде здравословно приготвена храната. Дали ще се хранят на кетеринг или ще бъде сложен нещо от родителя при тях. Въпросът е да се хранят тук заедно и да ги учим на добри обноски по време на храненето. Така и госпожата се върна. Вие също ли обядвате с децата? Разбрах, че това, това също... Това непременно исках да подчертая. С господин Кацаров предприехме да се храним заедно с децата. Защо правите Първо, заедно и постигаме 3-1. Да проверим храната наистина, защото това е много важно да мине през погледа на възрастните. Второ, да бъдем заедно с децата, да се погрижим и за културата ни на хранене, паралелно с епидемичните изисквания. Виждате, в класната стая се спазват категорично всички мерки за безопасност, така че и ние се присъединяваме към това. И както разбрахме от самите деца, храната е вкусна, трябва да е разнообразна според тях. Няма нищо лошо да се носят и домашна храна, приготвена от техните родители. Чудесен пример от село Белащица и много прогресивен подход на училищното ръководство. Сега към Варна. Басейн Приморски от малкото в България, които предоставят достъп на хора с увреждания. Това става със специална платформа. Тя позволява на хората с двигателни проблеми да плуват лесно и удобно. Повече за тази възможност ще ни разкаже Нивелина Нягулова. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана. Тук на този басейн Приморски всъщност се подготвят бъдещите шампиони на България по плуване, ватерпол, синхронно плуване. Така че те в момента тренират, а иначе съоръжението, за което сме тук, е представлява ето това. Изключително олекотена и много интересна конструкция. Сега всичко за нея и за това как се ползва ще ни разкаже Кристиян Димитров от община Варна. Здравей! От кога го има това съоръжение тук и как точно се ползва? Това съоръжение го има повече от 10 години. Идеята на това съоръжение е да има достъпна среда за хората с увреждания. А тази демонстрация, която сега в момента правим, това е точно при най-тежкия вариант, който е, когато хората абсолютно не имат потребност от човек, който да помогне, да може да ги свали от съоръжението, да ги качи. Кой ги сваля от съоръжението? В случая ги свалят служителите на басейн Приморски. Това е спасителя. Ето виждате как става. Само искам да уточня, че ползваме един от пловците, който тренира тук, за да покажем как точно се ползва това съоръжение. Да, точно така. Ползваме на шампиона на България, Черно море. Това е състезател. Той демонстрира как става, всъщност как работи това съоръжение. Това е, ето виждате как бавно изпуска се въздуха от клапата, потапя се, след което той се провежда една тренировка. И след това обратно се качва сам на седалката с помпата, която помпи служителя. Ето, виждате как става. Дига така, се обратно. Да. Изключително лесно и бързо става. Изключително лесно и бързо. Това съоръжение се монтира. Това съоръжение се монтира за, може би, по-малко от половин час и е много лесно достъпно за хората. От входа на басейна има асансьор, с който се спускат тук долу, също така и от плажа има подход, който може да... Видяхме рампата, по която си има всички удобства, която... достъпна е средата за хора с двигателни проблеми. Абсолютно, да, това е идеята и мога да кажем, че басейна беше първия преди повече от 10 години, който се здоби с това съоръжение и то се ползва при заявка. Идва, да, колко, да, предварително колко трябва да се даде тази заявка? Когато дойдат на басейна, до момента в който слязат долу, се преобликат, се подготвят, съоръжението е монтирано. Казах ви, може би по-малко от половин час се монтира. Само искам да попитам шампиона на България, само нека да го прехвърлят на количката. Искам само да ми кажеш какво е чувството да си на тази рампа. Ами, странно е, но изглежда добре и мисля, че ще свърши добра работа. Удобно е? Удобно е, да. Практично е и мисля, че ще е супер за всички. Добре, много ти благодаря за това, че се съгласи да ни помогнеш в демонстрацията, за да покажем как точно действа рампата. Тук мой събеседник е и Обретен Михов, който през последните години се бори за правата на хората с увреждания, за достъпната среда на хората, които имат двигателни проблеми. Твоето мнение какво е за тази рампа? Ами аз съм много приятно изненадан от това, което виждам, защото наистина за първи път я виждам аз лично, макар че знам за нея от 3 години. Наистина това е много елементарно съоръжение и всеки с двигателни проблеми
може да го ползва това нещо. Колко често го ползват хората с двигателни проблеми? Има ли такава информация? Ами аз знам само за един човек. И той беше в Ноника, между другото, да се монтира това нещо, да се стои тук непрекъснато. Но днеска с управителя говорих и той ми каза, че да, има хора с ампутирани крака, които идват и от време на време го ползват. Но от време на време. И то в часовете, когато е за граждани. По един час, сутрин, след обед и вечер. За съжаление, хората са обреждани в града. Защо е важно да има такива съоръжения, да кажете? Важно е заради здравето, заради спорта и заради емоцията, която изпитва човек от допира с водата. Не само тук в басейна, и въобще по принцип и в морето. За съжаление, според мен би трябвало всеки басейн би трябвало да има такова съоръжение, защото не само този басейн се ползва. Във Варна, пак ще кажа, за съжаление, има само два такива. Така, доколкото виждаме, конструкцията е изключително лека, опростена, може би, какъв е шанса да има и в другите басейни такива конструкции? Ами абсолютно голям, тъй като виждате, че това съоръжение във Варна имаме, както си говорихме с вас, имаме технически университет, който при положение, че имаме модел на рампа, който може да бъде изготвен, мисля, че абсолютно е допустима възможност да бъде направено, но както каза и господин Михов, самата, може би имаме нужда наистина от чрез вашата медия да апелираме към хората, които са в хората с увреждания, наистина да знаят, че има такава рампа, че могат да я ползват абсолютно пълноценно, да се чувстват, по което време решат, има график, достъпно е, басейн е абсолютно достъпен, както ви казах, тук се подготвят освен шампиони. А безплатно ли е, Ивелина? Безплатно ли е за хората? Сега само да кажа в... Дали е безплатно? Дали за хората? Е безплатно? Има въпрос? Абсолютно. За хората с увреждане абсолютно достъпно и безплатен е басейна. Мисля, че господин Михов може да го потвърди. Така, абсолютно безплатно е. Само да попитам, в условията на пандемия от COVID-19, има ли някакви по-специални изисквания тук за да се ползва басейна? Естествено, проверяват се за температура, се проверяват, разстоянието се спазва, всички противоепидемични мерки се спазват. Слава Богу, към момента можем да кажем, че нямаме случай на коронавирус на басейна, нали, да не предизвикваме съдбата, но към момента мисля, че всичко е регулирано. Виждам, че все още е летния сезон, на открито се провежда тренировката, така че към момента, слава Богу, няма нищо. Добре, стискаме палци, така това да си остане така. А както разбрахте, безплатно е съоръжението, което се ползва тук на басейн Приморски. Само трябва да предупредят около час преди да дойдат тук на басейна, за да може устройството да бъде монтирано. То се маха, за да бъде съхранено за по-дълго време заради морския въздух и корозията, която може да причини. Нивелина, много ти благодаря и много се радвам, че наистина показахме на нашите зрители, за да може колкото се може повече хора от тези, които са в такова неравностойно положение, да се възползват. Опа! Изкъпаха те леко. Да се възползват, защото нашето общество, ние сме, българското общество е длъжник на тези хора и освен, че е приятно, освен, че за физическата им форма е полезно и за здравето им, така те се чувстват приобщени, а не изолирани. И един въпрос страни от темата, защото в София е доста хладно, меко казано. Във Варна ми се струва, че времето е много приятно, даже топло, да не кажа. Много оживено за теб. Така или иначе, този басейн се ползва целогодишно, независимо от температурите, но истината е, че днес е много по-приятно времето. Вчера имаше много студен и много неприятен вятър. Днес обаче всичко е наред. Що можем да стоим с тънки блузи? Мисля, че можете само да ни завиждате. Продължаваш да ме дразниш ти от Варна. До сега беше, до скоро беше по плажовете. Обикаляше, сега започна вече от басейните. Отдава ми се. Благодаря ти, много ми е приятно. И като казах времето и какво е времето и какво ще бъде времето, сега е момента, в който обикновено си правим планове за почивните дни. Имам изненада, което екипа от апаратната ми развали, защото показа Христина Балинска, която е при мен в студиото. Исках да бъде така, та-да-да-дън, Хриси. Но Хриси е при мен, виждате вече. Здравей, Хриси, добре дошла тук. Благодаря. Как се чувстваш при нас?
Много е уютно. Благодаря за поканата. Излизаш от зоната си на комфорт. Да, така извън е. Извън прогнозата за времето на БНТ. Какво ще ни кажеш? Идеята е, Хриси, да присъства в нашето предаване всеки четвъртък, защото така преценихме, че четвъртъка след обеда е един много добър момент, в който да си планираме какво ще правим през почивните дни и да се съобразим с времето, да не бъдем неподготвени, нали така? Да, така мисля, защото петък вече е твърде късно за планове, а в сряда пък е твърде рано за все още, извинявам се, категорична прогноза. Така че четвъртък е нашето време. И какво ще е времето през почивните дни? Има ли добри новини? Имам чудесни новини. След същественото застудяване вчера и днес и в момента дори температурите в Северна България и в София не достигнаха до 20 градуса. Все още е твърде ветровито. Ето вече виждаме какво ни очаква в събота и неделя. В събота максималните температури ще бъдат между 25 и 30 градуса, а в неделя ще бъдат дори с още градус 2 по-високи. В повечето райони около 30, 31, 32 градуса. Повишение се очаква и при минималните температури. Вижда се, че няма и капчици, което означава, че ще бъде и предимно слънчево. Но освен поглед към събота и неделя, предлагам да погледнем и към времето в петък и понеделник, тъй като в последно време все по-често планираме така наречените дълги уикенди. Като гледам, лятото направо се връща, особено в понеделник. Понеделник. И като няма и дъжд, и като няма и хладни, студени направо нощи, какво съветваш ме да не си вадя зимните обувки още? Това и да прибирам с нощите не се отнася обаче за утре. Ето тук искам да обърна внимание на ранните часове в петък, когато ще бъде твърде хладно с минимални температури между 7 и 12 градуса. Изключение, разбира се, прави и морския бряг, там влиянието на морето. Винаги прави изключение. Тя е това града на Нивелина, Няголова. Това просто променя коренно нещата и климата в този град. Е. Искам да се върнем обаче на предишната карта с 4-те дни. Дайте пак, колеги, предишните градуси за петък, събота, неделя. Да обърнем внимание, че наистина лятото се завръща, но най-характерното за есента е голямата денонощна амплитуда, която може да достигне, например, около и дори повече от 20 градуса. Сутринта да бъде около 7-8 градуса. Това са средни температури, разбира се, но такава може да бъде разликата. Така че добре е етажният принцип на обличане. В часовете около обяд наистина ще бъде лятно, но вече и светлата част на деня намалява. Утре рано, ако излизаме, значи фанелка, памучно, така, отгоре полувърче, отгоре жилетка. Така е. В следващите дни обаче виждаме съществено повишение и при минималните температури. Какъв ще бъде акцента в понеделник, освен че ще бъде много топло с температури в цялата страна над 30 градуса. Отново се очаква така нареченият фионов вятър, който е по-добре изразен на север от планините и в източна България. Силен поривист южен вятър, който ще бъде причина и за тези високи температури. Така че предполагам тогава отново ще има и предупреждение за опасно време. Но да се концентрираме върху слънчевото време, което ни очаква подходящо и за планина, и за море. Но тъй като планините тепърва ще бъдат акцент в прогнозата за времето с ските, нека сега да погледнем наистина какво ни очаква на морския бряг. Температурата... Използваме времето за морета и за изобщо места, които е хубаво да е топло, защото зимата тепърва предстои по планините и в снега. Така е. Има време за това. Аз съвсем спокойно, макар и със съжаление, можем да кажем, че времето на морето вече свършва, но в близките дни ще бъде подходящо. Температурата на морската вода по нашото крайбрежие е около 23 градуса, което става е за къпане. Съвсем прилично за къпане. Максималните температури на въздуха ще бъдат по-високи, така че едно чудесно време за планиране на един дълъг уикенд на морския бряг. Да се върнем на морето от петък до понеделник. До понеделник. И сега и аз имам една изненада за температурата на морската вода в южната ни съседка Гърция, която е много предпочитана.
Температурата на морската вода там не е много по-висока. Виждаме, че на Тасос е колкото по нашото крайбрежие, около 23 градуса. Малко по-висока е в около Солун и Атина, но това са температурите 24-25 градуса. Да не би да ми показваш Гърция и Гръцкото море, защото това лято там се качи за първи път на сърф. Я признай. Не, просто това наистина е дестинация, която, за съжаление, това лято не успяха толкова много хора да се възползват от нея, но Южното море, наистина Гръцкото море да, е факт. Факт, че обичаме ние българите. Надявам се, че нещата ще отшумят следващото лято и няма да има вече никакви пречки. И сега, за разлика от слънчевото време в нашата страна, искам да хвърлим поглед и към времето в Европа. Ето тук е нашата страна, ето тук се вижда Италия, а тук, което не се вижда, това са британските острови и Франция. Това са проливни валежи, които се очакват в близките дни. И защо акцентът е към Франция? Защото в момента светът е тенис. Там продължава Руан Гарос, където ние имаме представители. За съжаление, тяхната игра ще бъде силно затруднена. Но... Те ще играят. Има ли, понеже знам, че си запален тенисист, да. И да гледаш състезания и да играеш тенис. Има ли варианти, които да се отлагат срещи заради проливени дъждове? О, има много такива случаи и при това време, за съжаление, програмата наистина ще бъде много усложнена. Доколкото знам, има само един корт с покрив, централния, на който няма да могат да се провеждат всички срещи. Ами, ще стискаме палци на Цвети Пиронкова. И на Григор. Да, да, разбира. Но все пак да завършим с добрите новини. Тези валежи няма да дойдат. През почивните дни няма да ни се сегнат. Много ти благодаря. Прегръщам те. Удоволствието беше мое. Както казах, Риси ще бъде тук всеки четвъртък, така че можете да разчитате на нас и на нашето предаване за коректна и точна прогноза за времето за почивните дни. Останете с нас. Предаването прекъсва. За кратко, изчакайте ни. И ето ни обратно в студиото на България в 60 минути. В Благоевград се увеличава броя на желаещите да се оженят. Представете си. Само за първите две седмици на октомври вече има планувани 7 венчавки. Много от хотелите в града са резервирани за почивните дни, за всякакви видове тържества и семейни празници. Ирина Николова провери дали пък са готови да посрещнат гостите си и как ще гарантират тяхната безопасност. Здравейте, аз се намирам в един от ресторантите и хотелите тук в Благоевград, който е предпочитан за провеждане на тържества. От началото на лятото и особено сега с настъпването на есента и захлаждането на времето, тук започнаха да се провеждат много сватби, кръщенета и въобще като цяло семейни събирания, макар и в по-тесни кръгове. Хората започнаха да честват своите празненства предвид пандемията и изолацията, която беше в началото на пролета и това, че много от тях бяха отложени. При нас е Васил Димитров, собственик на хотела и на ресторанта, в който се намираме. Здравейте! Какви мерки сте предприели относно първо безопасността на хората, които се хранят в ресторанта? По-малко маси, може би, предполагам, или са разредени? Здравейте от мене. Да, едно от нещата и първото, което е, това е да масите, които трябва да... които са били преди самата пандемия, сега вече са в доста по-малък по-малък наброй. Другото, което е, това е самото малко или много трябва да знаем, че трябва да има дезинфектанти, както на определените за целта места, така и трябва да се дезинфекцира след всеки един клиент, трябва да през определено време трябва да се дезинфекцира и общите части, санитарните възли, общите части, които са за настаняване на гостите, както на ресторанта, така и на хотела. Всичко. А по отношение на кухнята, където всъщност се приготвя храната, там какви мерки се предприемат, така че хората да са сигурни и да им гарантирано, че приборите, които ще използват, са достатъчно добре почистени и дезинфекцирани? Все пак да не забравяме, че Рези си върши достатъчно добре работата. Те ни спускат също, да не кажа често, постоянно ни спускат наредби, по които може да вземем ние образци и оттам насетне вече ние да си направим вътрешни трудови правила, как и по какъв начин трябва да се почиства това нещо, през колко време, с какви така препарати. Как
се мият съдовете? Примерно, на ръка ли ги миете или в съдомиялни машини, защото повечето хора, примерно, според тях по-гарантирано е съдомиялната машина? Разбира се, това е най-гарантирания начин. Съдомиалната всички много добре знаем, че след като мина през определена температура самата чиния или продукта, който е вътре в съдомиалната, всякакъв вид бактерии, те биват унищожени. Сега виждаме, че масата се почиства. Освен масите и столовете, които се почистват по този начин, какво друго се почиства? Предполагам, дръжки на врати, може би ключове за контакти? Така, след ставането на всеки един клиент се почиства масата с дезинфектант. Почистване, нали, казваме почистване, защото с този вид дезинфектант абсолютно всички видове микроби, които биват или ако има, те биват унищожени. Пак казах, със същия продукт, който ни е спуснат, че може и по никакъв начин обаче и не влияе лошо за здравето на клиентите, на самите хора, на лицата. Нека да видим как се почистват обаче и стаите и чершафите, които са с спалното бельо, което се слага. Вече се намираме пред една от стаите, която току-що е била освободена от гости на хотела. Здравейте, предстои да бъде почистена стаята. С какво и как? С дезинфектант напръскваме първо 40 минути, престоява стаята, събираме бельото и след това пак я напръскваме с дезинфектант и почваме да чистим. Чершафите, въобще спалното бельо като цяло, как се извършва дезинфекцията му и след това къде се съхранява? Имаме си договори с фирми, които се извършват тази дейност за изпиране, за дезинфекция също. Те също са запознати с... Да. Има ли някакви изисквания специални относно след това съхранението, след като бъдат изпрани и почистени от фирмите, с които имате договори? Да, има, разбира се. Това е дори още преди самата пандемия, така да се каже, от РЗИ. Това нещо е задължително и трябва да има определена стая, в която тези същите нали, и чершафи и всичките спални облекла, които са нужни за стаята, трябва да стоят на отделно за целта място. Не трябва по никакъв начин да се нарушава тяхния престой с каквито и да било вид други продукти. Дори и кофата с парцала не трябва да бъде там. Благодаря ви много за това, че гостоприемство ви ни приехте в хотела, за да може да покажем. Както виждате, няма място за притеснение от страна на гостите, които идват и в хотела, и в ресторантите, защото се взимат всички необходими мерки за безопасността им. И сега стигаме до екзистенциалния въпрос. Може ли водата на водопада да изчезне? Такъв е случаят с 15-метровия водопад край граничното кюстендилско село Смоличено. Няма вода заради лятното засушаване, а и местните хора отбиват част от нея, за да поливат градините си. Репортаж от община Невестино. Топлото и сухо лято е на път да промени цялата визия на туристически обект, включващ освен водопада и църквата Света Ана. Ето това е втория водоизточник, който за съжаление тази година е пресъхнал, а това оказва влияние и върху самия водопад. Има достатъчно вода за водопада и за напояване на няколкото градинки на хората от местното население, които са в село Смоличено. За нас по-важно е местното население. Има хора, които поради това, че пенсиите са им малки, са се върнали от Кюстендил, от Перник, за да посадат една градинка да могат да изкарят годината. Сега, ако няма градинка, няма да има хора. Като няма хора, за какво ни е водопад на нас? Местните разказват, че поливат градинките си предимно в делничните дни, а събота и неделя водата от карстовите извори пълни водопада. Отбиема за 1-2 часа, навадиме се, а пуснем пак на водопада. Не трябвало да вадиме. Караме, закупуваме помпи. Махната ето тази решетка и наблъскани вътре парцали, анцузи и камъни. И се наложи да се разбие тръбата, за да си извадат. Какво е това сега? Демокрация ли е? Злоба ли е? Възпитание ли е? Не съм видела, не мога да кажа, но това е човешка ръка. Според легендата на това място е загинала девойка на име Ана. Очите й са превърнани в извори, а косите й в спускащите се от около 15 метра води. Над водопада има храм Света Ана, който е реставриран. Над водопада в двора на църквата Света Ана има чешма с 12 чучура, колкото са и светите апостоли. Местните вярват, че водата е лековита.
Макар и с намалени струи, и това лято Смолическият водопад е доста посещавана дестинация, а очакванията са още през есента водопадът да възстанови дебита си. Трябва да ви кажа, че петък, събота и неделя има доста хора тук. Идват, почиват, палатки опъват, някои влизат в черквата, дарове остават. Известно е мястото. И нещо интересно за името на село Смоличено. Според предание, в резултат на пожар в близката Борова гора изтеква много смола, затова нарекли селището Смолица, а жителите му Смоличени. Селото е добра идея за еднодневна разходка, красиво място с манастир и водопад. България в 60 минути е мястото във Фейсбук, запазено за вашите снимки и коментари. Сами се досещате, обръщаме поглед към нашата Фейсбук страница. И нашият екип е активен там. Така връзката помежду ни става най-бърза. На нас с вас. А тази връзка ни е нужна, защото правим това предаване за вас. Ето, например, имаме сигнал от Русе за особено мръсни спирки по един от булевардите там. Екипът ни ще провери и ще отрази. Имаме сигнал и за проблем в Пазарджишко, по който също работим. И между другото, рецептата за пататника на Мира Добрева продължава да е хит във Фейсбук страницата ни. Ако не сте разбрали, заформи се тук една интрига. Накратко да ви кажа, в крайна сметка помолихме Мира, която е златоградчанка, родопчанка от сърцето на Родопа, да покаже снимки свои и да ни сподели тайната си рецепта за родопски пататник. Тя го направи и днес и вчера продължават да коментират нашите зрители. А и Мира отговаря на вашите въпроси и коментари под снимката и рецептата. Явно, наистина ви е заинтригувала много, затова го споменавам. Пишете ни и на имейла на предаването. 60 минути БНТ, слято се пише на латиница, маймунка, gmail.com. А от днес, за ученически столове ли ще говорим сега, колеги? Не за ученически столове. Днес ръката ни наистина е дълга, защото стигаме и до Велики Преслав. За да разкажем за една дама, която е превърнала в своя кауза вдъхването на живот на скучните сиви градски пространства. Ето да видим как го прави. Ще ви запозная с Петя Мот, художничката, която крие в цвят сивотата на градските пространства. Нейните пана, огрени от слънца и изполяни от цветя, създават настроение. Защо украсявате градските пространства? Здравейте! Последните години доста се направи за украсяването на градовете. Има някакво разчупване в центровете. Но общо сето като цяло българските градове изглеждат доста сиво. За мен така би било много хубаво градовете да бъдат по-цветни, по-пъстри, да създават настроение. Намираме се към стълбата, която води към дъгата. С какви мотиви е тя, въобще как ви хрумна тази идея? Това е една картина, която представлява едно малко градче. Малко по-нагоре има група къщички. Едно малко градче като Преслав, което е обградено от поляните, от градините пълни с макове, от слънчогледовите полета, също така лозовите масиви. Съответно, едно петле има отгоре, което пее и посреща слънцето, защото хората тук стават много рано. Майсторката работи по нов проект в църквата Свети Петър и Павел във Велики Преслав. Десетки цветни парченца керамика изобразяват основни християнски символи. Има изобразени два серафима. Това са шестокрили ангели, които са най-близко до Бога. А в центъра е изобразена чашата Христова, с която се дава причастие. Самото причастие с кръста и грозето и житото, което представляват виното и хляба, плътта и кръвта Исусова, с която се причастяваме пред Бога. Стъпалата към дъгата и религиозните рисунки по чешмата не са единствените мозайки от керамика, които е направила Петя Мот, за да освежи градската среда. Паното науката е слънце в Смядово те предизвиква да бъдеш още по-любопитен. Изработиха заедно с още една моя колежка, музеист от Стара Загора, Стойка Матева.
в която вплетохме елементи от учебните предмети, които се изучават, като в началото и в края започва с два надписа. Добре дошли и на добър час, защото в училище винаги се започва с това. Първолаците биват посрещани с думите добре дошли, а 12-класниците с на добър час. Каменната стена е украсена с музикални ноти, петолиния, букви, колби и епроветки. Когато дойдете във Велики Преслав, отделете време за цветните пана на Петя Мот. Ще ви харесат още повече. Чуден начин наистина да се освежи, украси и да се направи цветно едно иначе сиво градско пространство. И за финал към подводния туризъм в Приморско. Връщаме се, виждате, към морето. Туризъм, който привлича и много чуждестранни туристи. От местния водолазен клуб Посейдон попълват колекцията на подводния парк в залива на крокодилите с различни атракции. Силвия Русенова сега ще ни разкаже и покаже. Приморско е известен със своите живописни заливи, като този, който е само на 5 км от града, на юг от Маслен нос. Известен е като залива на крокодилите заради причудливите скали, които природата е образувала тук. Този район вече се води като подводен парк, защото сме направили доста, което означава, че има подводен параклес. Има статуя на русалка, която е малко по-дълбоко за по-напреднали водолази. Там е Тюленовата пещера, която е чисто подводна. Там имаме нещо като подводна стая с една перфектна гладка стена 5 на 4 метра, която е удобно да се слагат картини от винил, което се води подводна галерия, където ние можем да слагаме картини, рисувани на винил с акрилни бои. Норбет Велагала е от Чехия. Водолаз е от 18 години. Едно от любимите му места за гмуркане е точно това. Той с нетърпение чакал падането на карантината, за да дойде в Приморско. Ту има различни животни, къде на друго место няма. Морски конче, големи раци са ини, като български раци няма на друго место, само ту. В този район водолази от местния клуб създават място за преклонение в чест на Свети Николай. Това става преди около 8 години. След като под подножието на Матерхорн има параклис, за алпинистите да няма нещастни случаи и всичко да е точно и Господ Бог да ги пази, по същата логика трябва да има и подводен параклис за водолазите. Навсякъде е написано за равен брой, което навсякъде се знае, че в водолазните общности равен брой означава броя на слизането трябва да бъде равен на броя на излизането. На всеки велик ден е традиция да се слиза долу с обявено, всеки да се носи собствените си бойдисани яйца и се еде козунак под водата, едат се яйца под водата, отварят се шампанско. Предметите, посветени на Свети Николай, са изработени от местен скулптор Никол Диков. Олтар, масивен камък с фриз, който е от по-стари времена, но той каза, че всяка религия наслагва предната. Тя е с бронзов кръст и свещник, където може да се счупи химическа светлина под формата на свещ, която гори под водата. Една основна голяма плоча с бронзова глава и ръка на Светия Николай Чудотворец. Всяко море си има своята специфика. Балтийско море е известно с потъналите кораби от Втората световна война. Червено море и Индийския океан предлагат корали, които в нашите температури не могат да живеят. Оказва се, че и в българската акватория на Черно море гмуркачите има на какво да се наслаждават. Черно море и българската дестинация не е за подценяване. Понеже нашето море е по-специфично, имаме кафяви, зелени водорасли, имаме натрупване на черна меда, където на друго място го няма, имаме морски кончета, където на друго място няма да видят, имаме морски игли, които няма да видят на друго място, имаме риби, които примерно като калкана не живеят в Средиземно море. Така че търсачите на подводни приключения има какво да видят в дълбините на Черно море, което крие съкровища и от настоящето, и от минали епохи. Да, и добре са го измислили в Приморско да се гмурнеш, но не само, а и да има какво да видиш допълнително, освен на подводния свят на морето. Да, ако сега се включвате, ако се присъединявате към нашата компания и сега си включвате телевизора, имаме една лоша и една хубава новина. Лошата е, че изпуснахте предаването.
Хубавата е, че преди малко Хриси Балинска, която беше в студиото и така ще бъде всеки четвъртък вече, за да можете да си планирате уикенда спрямо времето, тя каза, че почивните дни ще бъдат слънчеви и топли. Така че можете да се отправите на пътешествия или да се насладите на зелените пространства в собственото си населено място. И така, неусетно, поне за мен, надявам се и за вас, изтекоха и днешните 60 минути от България. Веднага след нас има прогноза за времето, тя ще потвърди моите думи. Хубава вечер!